Петър Петров Георгиев. Петър Петров Георгиев е познатия на вас Петър Волгинг. Сега самия Волгин, на времето парадокса беше, че дори беше част от някаква програма за обучение на журналисти от Unicredit там, които бехме пратили журналисти да видят в Италия как работи тяхната медийна среда. И той е бил част от това нещо. Той тогава така деснееше, беше като че ли в десния спектър. Нещо, даже някакво предаване имаше срещу държавна сигурност и така нататък. Но явно с течение на времето е опознал държавна сигурност по-добре и му е станала симпатична.